Тед Бънди, човекът, който криел тъмна тайна. Въведение. Представете си, че срещате млад, усмихнат и интелигентен мъж. Добре облечен, учтив и уверен. Човек, който учи право, има приятели и изглежда като човек с обещаващо бъдеще. А сега си представете, че зад тази усмивка се крие една от най-шокиращите криминални истории в американската история. Това е историята на Тед Банди. Раждането и семейната тайна. Тед Бънди е роден на 24 ноември 1946 година в Берлингтън. Още от самото начало животът му е белязан от тайни. Тед Бънди е роден като извънбрачно дете. Тъй като по онова време това често се е смятало за срамно, семейството му пази истината в тайна. Години наред той вярва, че майка му е негова сестра, а баба му и дядо му са неговите родители. Години наред живее с тази лъжа. По-късно научава истината. Никой не знае със сигурност как това му е повлияло, но много психолози смятат, че подобни семейни тайни могат да оставят дълбоки следи. Детството. Когато е още малък, семейството се мести в района на Сиетъл. Тед не е дете, което се отличава особено. Не е най-популярният ученик. Не е и най-спортният. Много хора по-късно го описват като тих и до някъде затворен. Понякога се чувствал различен от останалите. Но същевременно бил интелигентен и любознателен. Външен вид. Когато пораства, Тед се превръща в привлекателен млад мъж. Тъмна коса. Сини очи. Спокоен глас. Добри маниери. Той не изглеждал като човек, от когото трябва да се страхуваш. Именно това по-късно ще се окаже една от причините толкова много хора да му се доверяват. Университетът. След училище започва да учи в университет. Интересува се от политика, право и обществени дейности. Работи по различни кампании. Хората около него виждат амбициозен млад човек. Никой не подозира какво ще последва. Любовта, която го променя. Като млад се влюбва силно в жена от по-заможно семейство. Тя е красива, образована и идва от среда, към която той се стреми. Но връзката им приключва. Разделата го засяга тежко. Много биографи смятат, че това е един от повратните моменти в живота му. Първите тревожни сигнали. В началото на 70-те години започват да се появяват тревожни случаи на изчезнали млади жени в различни части на Америка. Полицията работи по отделни разследвания. По това време няма модерни компютърни системи и обменът на информация е бавен. Затова никой не осъзнава веднага, че може да има връзка между случаите. Разследването. С течение на времето свидетели започват да описват един и същи тип човек. Млад. Добре облечен. Учтив. Спокоен. Нищо в поведението му не подсказвало опасност. Това прави случая толкова необичаен. Хората очакват опасният престъпник да изглежда страшно. Но тук картината е съвсем различна. Как полицията стига до него? След години на разследвания започват да се събират все повече улики. Различни свидетелски показания започват да се припокриват. Появява се едно и също име. Тед Бънди. Първоначално много хора отказват да повярват. Той не прилича на престъпник. Но доказателствата постепенно стават все повече. Първият арест. През 1975 година той е арестуван. За много хора това е огромен шок. Съседи, приятели и познати не могат да повярват. Някои дори защитават името му. Убедени са, че е невинен. Невероятното бягство. След ареста става нещо, което изглежда като сцена от филм. Тед успява да избяга. По-късно е заловен. Но след време успява да избяга отново. Това предизвиква огромен медиен интерес в цяла Америка. Телевизии, вестници и радиостанции говорят само за него. Национална сензация. Случаят се превръща в една от най-следените криминални истории в страната. Хората искат да разберат как е възможно човек с такъв външен вид и такова поведение да бъде заподозрян в толкова тежки престъпления. Психолози започват да анализират характера му. Криминолози изучават живота му. Журналисти търсят отговори в миналото му.
Съдебният процес. След окончателното му залавяне започват дълги съдебни процеси. Съдебната зала е препълнена. Медиите следят всяка дума. Тед често говори уверено и спокойно. Точно това още повече впечатлява хората. Мнозина не могат да разберат как човек с такова поведение е обвинен в толкова тежки престъпления. Последните години. Докато е в затвора, интересът към него не намалява. Провеждат се интервюта. Пишат се книги. Снимат се документални филми. Случаят се превръща в един от най-изследваните в историята на американската криминология.